Значи у нас пещерняците картират по така, има единна схема за картиране, но това, което е общо взето всеки си избрал някаква методика, такава, която се спазва общата, но малко или много не използваме последните хитове на модата. Значи картира се, обикновено ползваме геоложки компас, рулетка, с което нали, се взимат наклони, разстояния, азимути. След което се взимат нали, по самите те отсечки между точките, се взимат ляво, дясно, горе-долу. Там, където има характерни особености на пещерата, се взимат отново точки, правят се сечения. След което цялото това нещо, нали, в най-добрия вариант, става на 3D и се вкарва говоря за най-добрия вариант, се вкарва вече в някаква база данни, GIS и така нататък и го има това нещо. Според мен лазерното сканиране е приложимо само за места, където са достъпни. Имам предвид, че да кажем, ако трябва сега да вкараме в най-далечните зали, примерно на Духовата или в някоя друга пещера, да вкараме скенера, който вкарахме в Духовата, това няма да е възможно чисто технически. Примерно представете си една пещера, в която преди 200 метра са напълно в вода или примерно има една педия въздух. След това представете си, че има 10 метра теснина, в която единствено тялото ви може да мине, но и куфара на 3D скенера. Пример, казвам. Тоест, този метод за картиране в пещерите се е наложил, тъй като ние проникваме на някакви места, които са общо взето доста, така да се каже, сложни за достъпи за проникване и всяко нещо, което е малко по-голямо или като техника и като екипировка е първо неудобно и второ е доста рисковано да се вкарва. Значи вътре важността е почти 100% на повечето места. Съществува риск от счупване, от увлажняване, от абсолютно всичко. И затова са избрани, значи, примерно една тотална станция, както миналия път, значи тази тотална станция, тя е много красива, но ще вкараме доста трудно на някои места, където ходим. Идеално, дай сега хора за това. Ма го забили го. Го забиеш, то мърда и бега, не забивай, че прекръши в памня. После той не беше правилно, но сам трябва да хоризонтираме с това. Защо? Нека трябва. И видиш топче. Не, дигай се много тъдиче много. Какво очаква? Така виждам, да, очаква се, че види да кажа. Духовата е най-дългата пещера в България. Намира се в югозападните планинови туша в околностите на село Боснек. Проучването на дългата повече от 18 км пещера започва още през 1965 година и продължава и до днес. От пещерата са проучени около 15 км, като са открити над 50 невероятно красиви зали, зверовекови образования и езера. Духовата се състои от 6 пещерни нива и множество на брой тесни галерии, наречени тесняци, образуващи уникален лабиринт. Изработката на карта на този природен феномен е отнела десетки години на труд. Според едно от преданията, Александър Стрезов, един от първите картировачи на пещерата, сънува части от така наречената академишка Духова още преди те да бъдат открити. Друга легенда гласи, че пътят през гърлото на Ада е показан на пещерняците от Ято Брилепи, които вкупом излетели оттам и във вихъра на крилата им угаснали всичките кърпитки. Природната забележителност Духовата с разнообразните си сталактитни и сталагмитни образования, балдахини и драпери, езерца и прочее се смята за една от най-красивите пещери у нас. Да, сега то почва да сканира нагоре и ще излезе по-хубаво ще стане. Да. Виж, даже се виждат структурите. Ти трябва да застанеш, ако искаш да го видиш. Да, ето сега вече. Камерата го вижда, аз виждам Виж. нея. Камерата го вижда също. Готов е скан. Сега ще изключи.
задачата е интересна. Това е, може би, така пионерска задача за България – сканиране на пещери. Идеята е, специално за тази пещера, е да се проверят възможностите за облагородяване на част от залите, в случая тъй наречената тронна зала. Методът е като при подземните минни изработки, трябва да се, за да се привърже геодезически целият модел, трябва да се направи отвънка мрежа на повърхността и най-вече да се привърже полигона навътре. След това модел от самия скенер по разпознаване на известни обекти от самия сканиран модел и станциите, на които е бил скенер. Това е като цяло, нали, технологията. Както стана дума, извършени бяха няколко отделни скана от различни станции, с цел избягване получаването на засенчени и невидими участъци. В резултат на тяхната обработка и свързването им в цялостен триизмерен модел бе получена подробна картина на структурата на тронната зала. Използваната разделителна способност от 2 см позволи изключително детайлно заснемане на пещерните образования – сталактити, сталагмити, драперии, кристали и прочие варовикови чудеса, а добавянето на специални калибрирани фотоизображения даде възможност за правилното отразяване на техните цветове и текстури в триизмерния модел. А за какви цели ще бъде използван той, нека чуем. В плана за управление на природния парк е записана възможността за експониране на тронните зали на пещерата Духлата, тъй като през няколко години се поставя въпроса кога ще се експонира, може ли да се експонира, как трябва да се направи да се експонира. Има някаква предварителна разработка, която нейната документация е изчезнала, останал е само тунела, който е свързвал външната среда с тронните зали. Дирекцията на парка успя да осигури средства по оперативна програма Околна среда с цел да заснеме състоянието в момента на тронните зали, да направи маршайдерското заснемане и да проектира или да отхвърли проектирането на възможната експонация на самите тронни зали. Тоест в момента имаме фаза на заснемане, на маршайдерско заснемане, върху което вече експертите се произнасят дали може изобщо тези зали да се експонират без да бъдат увредени или всяка експонация свързана с увреждане трябва да се спре. Имаме едно експертно мнение на следващата фаза, което да бъде изготвено и веднъж за винаги да се знае да може да се експонира, не може да се експонира, защото има различни тези в обществото, особено при спелеолозите, нали, хайде да експонираме, това ще намали натиска върху останалата част на пещерата, не ако не експонираме, пък ще се увеличи. Това е идеята, да можем да се направи една информирана преценка и всеки, който се интересува, да може да го види това заснемане и сам да си направи информираната преценка за себе си. Точната информирана оценка тепърва предстои да бъде направена. Готовият триизмерен модел ще може да бъде използван за планиране и проектиране на благоустройствени дейности, оценка на влиянието им върху пещерната среда, осъществяване на виртуални посещения до тронната зала през интернет, решаване на инженерни и научни задачи или, както гласи крилатата латинска фраза ad augusta per angusta, към височини през теснини.